закъсал колега пеша. Недостатъка на дългата база. И още един колега потънал. Ще се му разрива. Колега леко на първа. Без много газ. Няма, бате, без газ излизане няма. А това ти е дете или? Не. Тук вече би трябвало. Много изхвърли като тук на мъж. Прибрато. Йес! Нямаш кой нещо, брат. Върху парапета може да пиш. Дай ръка. Бети, дай лъка. Парапета не може да пиш. Стъпи малко на сигурно. За малко, почваме. Ще излезе на рък. Тук не знам колко е събил ма. Тази още по-гледа. Те пак може. Добре стига снима. Що? Някъде. Някъде.